Уважаеми колеги, закон за изменение и допълнение на закона за туризма. В параграф 1 има една допълнителна разпоредба, в която се направиха следните изменения и допълнения съвсем наскоро от тази година. Wellness център е самостоятелен или изграден към място за настаняване център, намиращ се в градска или курортна среда, в който се предлагат разнообразни рекреативни и козметично разкрасяващи процедури, програми и антистресови ритуали, както и холистични подходи за постигане на физическо, емоционално, духовно, интелектуално, професионално и социално благосъстояние на личността. И сега забележете изречение второ. Използването на вода и естествени природни фактори в центъра не е задължително. Може да не ми се вярва, но аз съм много уелнес. Видите ли, Wellness центъра, знаете, че съм вътре. Не за друго, а за да постигна, както каза професор колегата Вълчев, да постигна физическо, емоционално, духовно, интелектуално, професионално и социално благосъстояние на личността. Често казано, без природен фактор, горе-долу се получава без вода. Как така професор Вълчев сползва вода не е задължително? Може би, ако искат всички в трамвая да разберат, че съм бил в Wellness център. Там най-лесно се разбира, особено след дъжд. Не знам дали знаете. Следващата доминирана дефиниция отново е от закона за туризма. Забележете, пътуващ е всяко лице, което желае да сключи договор за туристически пакет или за свързани туристически услуги, или което има право да пътува въз основа на такъв договор. Значи мен идеално ме условя професор Вълчев. Он ден това го прочета, викам на Мария, искаш ли да си пътуваш до Бразилия? Тя вика, искам. А викам, желаеш ли да сключиш договор за туристически пакет? Тя вика, желая. Викам, еми честито, вече си пътуваш. Тя много да обича да пътува, Мария. Не знам дали съм изподелил професор Вълчев. Скоро имаше рожден ден и викам, понеже беше намекнала, че харесва Париж и Барселона, знаете ли какво я подарих? Пуснах и да гледам телевизора, на телевизора мача ПСЖ Барселона. Колега Рачков, вие сте доказан. Да се тръгваме вече. Доказан романтик. Да. Но сега разрешете да ви зачета една легална дефиниция от закона за изменение на закона за филмовата индустрия, която между другото може би ви засяга. Определено. Аз снимам само индийски и турски сериали. Параграф 1, точка 23 от допълнителните разпоредби се изменя така. Труден филм е филм, чиято единствена оригинална версия е на български език и е с бюджет не по-голям от средностатистическия бюджет за съответни филми за предходната година. Аз, господин Рачков, само в трудни филми ви канят напоследък. Щото, господин Вълчев, българското кино е трудно, не е като холивудското. В Холивуд има умира и трудно едно. Умира и трудно две. Умира и трудно три. Да, верно, тия хора много трудно умират. Не знам дали забелязали, че кръвта на американските екшен герои шурти от където си поиска. По 200-300 литра на човек само от едната ръка. Тия са идеални за кръводарители. Не знам как да се ги души още от червения кръст. Дам ви примери. Вземете, например, той е Брус Уилис. Значи той е пада от 1000 метра височина и известно време остава жив. Казва си репликите, тогава умира. Значи отговорен човек. Ами това, който е по-висок от мен, Том Круз, не знам дали сте гледали, в мисията невъзможна, Том Круз вися половин час на ногата на малкия си пръс на ръба на Гранд Каньон. Той и аз пускам хигиения нока, пачапа Том Круз. И така. И всички, да ви кажа честно, от американските екшен герои са, професор Вълчев, някакви компютърни богове. Сяда американски екшен герой на калкулатора на баба си и с две натискания прониква в личния лаптоп на Осама Бен Ладен. Появява се парола, изписва се парола, появява се надпис. Въведете парола. Той мисли американски екшен герой една-две секунди. 20 милиона комбинация все пак това. Накрая написва Джон и оцелва. Що Джон се казва баба му. Шегата на страна, на турските също много вървят. Знаете ли как е на турски Лиана Павлова? Винетка паша. А Цветан Цветанов Веско Борилово главен. Български национален поп футбол, знаете ли как е? Ташак май тато.
че... Добре. Шегата е страна, но винаги съм си мислил, че труден филм е този, в който никой не разбира какво се случва, освен режисьора. Ме то не е много наясно. Наскоро гледах един такъв труден филм, уважаеми дами и господа. Толкова беше труден, че накрая, като умря главата героиня, всички салони искаме сме на нейно място.